И здравейте, дами и с вас вече днес ще ви покажа как да си свалиме мъта. Да, в предния епизод, нали, където казах как да се сменим името, гледах клипа и се чувам нормално, така че ако това ако викам е някакъв бъг от Bandicam. Аз чувам нормално. И така, сега влизате в операта или в друг браузър, като например Curls Browse, вече новата версия на на мозилата. И някаква е хакната, защото е като Google Chrome и няма никакви вируси вече. Така, влизате в някой браузър и от тук пишете mtasa.com и Enter. И сега ще ви излезе един сайт. Аз я имам, така че ще ви покажа само как. Значи, за да я имате, трябва да имате инсталирана GTI 7 адрес. Сейчас направо. Готово, добавихме един сайт. Така. Добре, не. Ще спра на пауза, като отида в сайта. И кога се каже минути за вас веднага. Цъкате Diamond и то ще ви излезе и тук. Тук ще ви излезе. Ако сте с опера. И после изчаквате го. Ще ви се отвори едно такова и цъкате на и това. mtasa-1.5 exe. Опа. Добре. И цъкате изпълни. Цъкате Next. Цъкате да. I got Next. Да, ми бъгна. На вас ще ви продължи. Аз няма да ви покажа цялата инсталация. Ако искате да ви е старт менуто или да не ви е, махате това. Ако искате да ви е старт менуто, го слагате. Аз ще го махна. Ако искате да ви е на икона, го махате това. Ако не искате да ви е на икона, махате това. Ако искате да ви е на икона, цъкате това. А ако искате да ви е на минуто, цъкате и това. Да. И цъкате Next. Цъкате тук. Изберете си къде да го инсталирате. Next. И да. Това ще инсталира. Не трябваше да го цъкам. Ама сега то ще се преинсталира сега. Да, ама и финиш.
и мен ми се преинсталира. Нали знаете на къде бия. Да. И така се инсталира Матана. Значи, онова, където го сложих, не трябваше да го цъкам. Това е не трябваше да го цъкам да създава Матана, но все едно. Това е, там ще служите където искате го слагите. Важно е да имате GTI SA. Аз викам GTI SA, иначе GTI San Andreas. Да, бай от мен и чао! Да, чух се много високо, сигурно. Бай!